За приготвянето на сладките са ни необходими бяла захар, брашно, масло, яйце, ваниля и бак пулвер. Измерваме 80 грама масло, 140 грама захар, 210 грама брашно. Захарта и мекото масло се разбиват. Сипваме захарта и я разбиваме заедно с маслото. При маслото и захарта слагаме едно яйце и ваниля, а при брашното слагаме бак пулвер. Готовите продукти ги смесваме, докато не се получи тесто. Това е тестото, което получихме. Сега го покриваме с прозрачна фолия, слагаме в хладилника да престои за около час. Слагаме тестото в хладилника и започваме да чакаме. Разточихме тестото и сега е време за формички. Печем в предварително загрята фурна на 175 градуса за около 10 минути.